Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Преди да започнем, разбира се, искам да направя един анонс, и то е, че ако искате и вие да имате подкаст, ако искате да се развихрите, да говорите за каквото ви интересува, Studio Voice BG е вашето място, тук има осветление, има готин екип, въобще атмосферата е тип-топ, оставам линк долу в описанието. Също и да се абонирате за новия ми канал Ивка Бебе клипове, където ще пускаме най-пиперливите неща. Част от интервюто с следващия ми гост ще бъде също публикувано там. И вече нямам търпение да го представя, защото толкова се вълнувах, между другото, за този подкаст. Иво Diamond Boy ми е на гости. Изключително екстравагантен, изключително интересен персонаж. Благодаря, че приема моята покана. Как си първо? Първо, аз ти благодаря, че ме покани. Веднага приех, бе да се замислям. И аз се вълнувам. Иначе съм доста добре. Изглеждаш прекрасно, само да кажа на хората, благодаря, къде ти предложих, бяхме в Плаза, да. Галена имаше участие, бяхме в офиса и аз викам, защо не дойдеш на подкаст? Ти викаш, супер, правиме го. Веднага приема моята покана. Как би се описал с три думи ти? Така беше, даже помня, че и Галка се развълнува, да ни гледа. Да, ще ни гледа, аз съм сигурен, ще ни гледа. Как бих се описал с три думи? Да. Ами, автентичен, директен, прекалено директен. И третата може би била различен. Прекалено директен, това според тебе добре ли е, или по-скоро как да кажа, ти създава една дистанция с хората? Не ми създава дистанция, но има хора, на които не им харесва. Особено в професионална среда, така да го кажем. Mm-hmm. Иначе, често казвам, аз винаги съм съумял да си намирам приятели, които нямат проблем с това и напротив, даже го ценят в мен. Не съм имал проблем с приятели заради това, но с работодатели, да. Mm-hmm. И също понякога в интимен план. В интимен план. А кажи ми, с какво точно се занимаваш ти, защото за повечето хора, предполагам, е под въпрос. Да, и много хора не знаят точно какво правиш, защото правя много неща. Да. Ти си all-in. Ами, първо по образование съм филолог, испанска филология, завърших в Софийски университет и също така имам второ висше, магистър, което е семиотика, език и реклама, но за жалост не работя директно с нито едно от двете, може би до някъде с филологията, защото като цяло се занимавам с така наречената офис работа към чужди фирми, в този бранш съм, но все по-малко ми харесва там. Мислиш ли да смениш? Да, определено го обмислям. И в момента всъщност не съм към никоя фирма. В процес на търсене съм и за разлика от преди доста по-внимателно подбирам. Така че ще видим на какво ще се спра. Извън това се занимавам с журналистика. Година и половина работех за Биограф. Там натрупах много опит. Пишех кинорецензии и също профили. Примерно на Бритни Спиърс, този тип профили, като голяма статия на за определена личност, защото някои хора може да не знаят какво е профили. Това е малко, нали, да, в журналистиката жаргон. Там много ми харесваше, но в един момент списанието пое към друга посока и започнах да пиша за онлайн сайтове, които обаче не бяха толкова сериозни. И в момента и там съм малко в пауза, но работя по създаването на свой сайт, който ще бъде за кинотематика. И вече извън всичко, което изброи, съм се занимавал и с моделство, най-вече в видеа. И извън това с TikTok последните две години. Ще си поговорим за TikTok. Ти подхвана една много готина тема за журналистиката. Мислиш ли, че журналистиката в България е на достатъчно високо ниво и би ли искал да се развиваш и да градиш тук? Мисля, че е на много ниско ниво. Ето, има много хора като теб, които за мен за кратко време вече са по-добри журналисти от други, които са го завършили. Благодаря. Колкото знам, ти нямаш това образование. Нямам, не. И никога не би го казал, за да ти правя четка. Дори знаеш, че съм ти отправял критики в някои други твои подкастове. Да. Разбира се, има какво да учиш. Не казвам, че аз съм най-добрия, но смятам, че се стараеш и най-вече знаеш ли какво смятам, че ваш повече оригиналност и старание, отколкото това, което виждаме по телевизията. Аз смятам, че в България телевизията е на много ниско и много умиращо ниво. Mm-hmm. Пък вече извън това журналистиката, която мен най-вече ме интересува, която е свързана с култура, с кино, с телевизия. По телевизия имам преди повече сериали или такъв тип телевизионни продукти, или пък high lifestyle, да кажем. Тя почти не съществува. Не, просто мисля, не е на високо ниво. Cold Fashion TV, поправи ме, те са по-насочени в тази. Те са много минималистични и от към
гледаемост и откъм това, което правят. За единството интересно, което имат, поне по мое мнение, са едни блицове, които правят. Ако имаш предаване, как би го красил? Ако трябва аз да си избера предаване, би било свързано с кино и с телевизия. Това ми е най-голямата страст. Или може би нещо с мода. Може би би украсил така, както ще се казва сайтът, който наистина всеки момент ще излезе, но той ще бъде нещо като хоби, не казвам, че ще бъде нещо голямо, така че, но ми харесва и за предаване самото наименование, и то е Диамантен и ревюто. Диамантен и ревюто звучи... Така се казва, да, сайта ми. Виж, веднага правиш препратка обаче с Diamond Boy. Нямам търпение за сайта. Ето, благодаря, обещавам ти от тук нататък, ако имаш нужда от мен, като, дали като гост, дали като каквото и да било, благодаря, имаш ме. Благодаря ти много. Кажи сега за Diamond Boy. Как се появи този образ в TikTok, защото за мен ти там създаваш образ. Ти си малко по-различен от това, което показваш. Определено. И да, и не, защото според мен никой не може да избяга изцяло от себе си. Трябва да носиш нещо, за да го правиш. Аз много обичам моди, много обичам да танцувам и горе-долу това правя в TikTok. Да. Просто влизам и в актьорски образи понякога. Извън танците и модата. А откъде дойде всъщност това ми името в Инстаграм още от много години, когато се чудех какъв никнейм да си избера, нали, моето име беше заето и се чудех много и се сетих за песента на Ариана Diamonds. И оттам дойде, без да съм мислил, че някога ще ми излезе като прозвище. Вече после, когато реши да си направя TikTok, някакси беше логично да си сложи името от Instagram и така стана като никнейм. Тоест няма някаква реална препратка към нещо, няма. Просто... От песента на Ариана Diamonds. Значи, Ариана, гледай колко неща хубави е направила. Да, тя по принцип е много голямо вдъхновение, обожавам Ариана, така че няма случайни неща. Абсолютно съм съгласна. А за TikTok имаш ли някаква реална цел? Или по-скоро го направи за забавление? Не съм сигурен. По-скоро беше, може би, забавление, но всъщност две от най-добрите ми приятелки ми предложиха да го направя. Аз в началото бях малко скептичен към TikTok. Те много ме нахъсаха и аз бях от хората, които имаха бърз успех, така, в общи линии. И ми хареса и вече в последствие си изградих цел. Не мога да кажа, че съм имал в началото, но към днешна дата и още може би в първите месеци я изградих, която е да вдъхновявам други хора да бъдат по-смели. Защото смятам, че много хора не говорят тук вече само за хомосексуални. Говоря като цяло, хората много се страхуват да се изразяват във всякакво, във всякакви измерения. И смятам, защото ми го казват ежеседмично, че аз им помагам да са по-смели и най-малкото да видят, че няма нищо толкова страшно. Прекалено много хора живеят в плен на това какво другите хора си мислят за тях. Което аз съм много против и много ми се иска да разчупим вече. В България някак си винаги сме плащали данък обществено мнение. Много, много. Което, то не е само в България, но тук е много силно изявено. Винаги има едно такова, хората какво ще кажат, нали, как ще ме възприемат, ако се облека по-екстравагантно, директно влизам в модата, в тематиката на модата. Ако реша да кажа нещо по-скандално, по-брутално, как ще ме приемат? Напротив, аз съм за това нещо и това нещо наистина трябва да се случва и ти си намерил за мен един много готин начин да го кажеш. TikTok има уникален алгоритъм, много бързо се случват нещата, обаче там има и много хейт. Мисля си наясно. Да, макар че между другото изненадващо и може би някои хора, ако сега ме видят за първ път, ще се изненадат, но аз нямам хейт много в TikTok. И, да, и ще ти кажа защо. Много е малко. Да, наистина малко. Процентово е много малко. Не го казвам да се прави на интересни, всеки може да влезе и да провери. Да, аз не трия коментари, ти си проверила. Да, да. Много е малко и обикновено е много празен хейт. Защото кухе, има... Без градивна критика. Без нищо. Да, кухе. Обикновено са някакви смешки, които за тях са смешни. Нали? Mm-hmm. Нямам реален хейт. Ще ти кажа защо. Смятам, че това ми е най-голямата сила и причината да хората да ме харесват. Аз съм не просто различен, и пак не говоря само като сексуална ориентация, иначе съм и гей, ако някой не е разбрал. Говоря като цяло съм различен и моята сила е, че се заявявам и го използвам дори. Не го крия, не се страхувам. Знаеш, кое е точната дума? Не се извинявам, че съм различен. Напротив, заявявам се като такъв и не давам избор на другите да дадат мнение дори.
или ме приемат, или са извън живота ми. Няма го този момент, в който се моля да бъда приет. И мисля, че хората обожават това в мен, и пък хейтерите, които не го харесват, го усещат и си дават сметка, че няма какво толкова да напишат. Знаеш ли колко много мои познати ми казват, бе, примерно някой е написал нещо за мен в социалните мрежи и го преживяват. Аз също примерно съм имала такъв момент, защото към мен имаше много. В един момент просто беше от примерно 300 коментара. Сексизма в България е такъв. Защото при теб беше супер сексистко, което мен ме отвръщаваше. И винаги, не винаги, но се случва да те защитавам, защото, нали, може би най-големият скандал около тебе покрай оралната любов беше безумен за мен. Беше проблема в България. Ти каза нещо, което други хора просто не искат да кажат на глас. И това ме побърква. Да. Защо трябва да се правим, че не е така? Виж какво, аз тогава си помислих, всъщност, че не съм го казвал, може би с правилните думи бях прекалено... Не, спомням, прекалено... каза, точно с правилните думи. Каза, всеки го прави, а не го казва, и те изкараха. Значи, може би подобно нещо само с тази Елена в Big Brother 2, която беше, нали, която изневери на мъжа си пред хората. Да, вярно, че тогава имаше една публична изневяра. И тогава, но айде, поне беше публична изневяра, ти просто каза, че е нормално да се прави на партньора. Представя си какво би казала, ако вече казвам, че нормално на всеки среща, което отново е нормално. Ето аз го казвам, не ме почвайте. Леле, сега си има тук отдолу ебати коментарите. Не, защото съм мъж за жалост. Дори геовете тук се спасяваме от сексизма. Сексизма към жените е много по-силен. Ако това, си мъж и го правиш, не е толкова страшно. Дори ако си гей мъж и го правиш, но ако си жена, която го прави, е лошо. Ако си жена, която не го прави, пак е лошо. Тогава те натамосват. Ама брутално те карват в... Нали. За хейтът, кажи някакъв съвет на тия хора, защото много хора наистина много страдат и не знам ли знаеш, че много хора, нали, не само в България, но стигали да се самонараняват, да се самобичуват, да се затварят в себе си. Какъв съвет би дал на тия хора? Ами точно това е една от моите мисии. Много, много често ми пишат наистина деца, да ги наречем, това са си деца, да, между 10 и 16 годишни, които ми благодарят, че им вдъхвам тази смелост, и това винаги им казвам. Няколко пъти писал съм си с такива, нали, деца на чат. Не трябва да го приемаш толкова лично, трябва да се заявяваш, няма друг начин. Точно това, което обясних по-рано, затова хейта към мене не е толкова голям. Защото какво може да ми кажат те, което аз вече не съм показал? Много хора биха казали сега, ама ти ни натрапваш твоята сексуална ориентация. Според тебе натрапване или по-скоро не те е срам да си го... Не е никакво... Значи, това, всеки, който го каже, много хора се опитват да кажат, че не са хомофоби, и после казват точно това. Не, вие пак сте хомофоби. Защото, както примерно хетеро двойка се целува в парковете и тук някои хора казват, ама ние и тях не харесваме се целуват. Да, ама към тях няма кампании, няма омраза, има най-много някой осъдителен поглед. Не. Както те се целуват в парка или както примерно типичния хетеросексуален българин с ланец, коремче от бира и черен Адида Сансунг, ми той също се заявява, не е ли така? Абсолютно. Той също така парадира. Обаче неговото е нормално, моето не е нормално. Дали аз ще нося обици, рокли, токчета, ансузи, ако преценя, не променя нито моята сексуалност, нито ме кара да парадирам с нея. Аз така се чувствам комфортно. Много ми е смешно това, ако ние всички хомосексуални момчета знаеме какво ще доведе това да се изразяваме чрез външния си вид. Никой не го прави за парадиране, защото знае и негатива, който ще дойде. Хората наистина ли мислят само това да кажа, че е приятно, да, примерно вечер, да се оглеждаш дали някой няма да те нападне само заради това как си облечен или какви обици си сложил. Никой не го прави да парадира, всеки го прави, защото се чувства удобно така. Много хора твърдят, че някои публични личности са правят на интересни, заявявайки, че са нали, гей. Да. Мислиш ли, че има такива хора в България, които едва ли не да търсят скандала, търсят лесната слава, бързата слава и казват, аз съм гей, с това ще бъда интересен? Не знам дали някой чак би излъгал. Честно казано, аз не го вярвам. Знам, че има хора, които го вярват. Но вярвам, че има такива, които са по природа по-хетеронормативни, като Емил Конрад, да говориме с име. Да. Който му личеше до някаква степен, но той никога не е имал нужда дали да се изразява чрез дрехи, бижута, грим, обувки, каквото ще да е. И в един момент, според мен, той видя, че вече е по-прието, че носи дивиденти, особено в чуждестранен аспект. Това е неиминуемо така. Виждаме го с Монескин, с Хари Стайлс, Сам Смит. Примерите са адски много. Бед Бъни в Латино Америка. Не.
И той видя, че вече не е толкова негативно и реши да го ползва като част от него. Но не смятам, примерно, че той е излъгал. Смятам, че това, че сега е една идея по-прието и от някои хора е много харесвано, му даде смелост и той да го заяви и да го ползва после в видеята си. Това да, но някой, който е хетеросексуален да се преструва, не мисля, честно казвам. Не мислиш, че има такива хора? Не. Yeah. Може да има, но това не е нещо, което би издържало дълго време. Да, ти не можеш да държиш маска сега в крайна сметка. Именно. Да, и то повече, примерно 5-10 години вече се съпърнало време. Има вече хора, които според мен не са гей, но ползват от гей културата. Това да, но това го има от цял живот. Дори Мадона, тя не го крие, един от трите и най-големи хита Волк, той е директно инспириран от транс културата даже, yeah, която е част от LGBT културата. Винаги хетероизпълнителите са грабили много от нас. И сега го правят вече не само те, ами примерно да и тиктокери. Но това е нещо нормално, не смятам, че е лошо. Просто наистина поп-културата я градим основно ние. Това е абсолютен факт. Това е, да, това няма, мисля, че няма човек, който би влезнал в конфронтация с това. Има човек, който би го отрекал, но той не би бил запознат. Само човек, който е невеж по темата, би го отрекал. Кажи ми, ти, за да стигнеш до това, да си толкова сигурен, да си толкова уверен, колко време ти отне? Или си, защото сега, ако ми кажеш, че си от малък така, не, нали? Не, не. Това би било лъжа, точно. Значи от малък човек развива някои от тези качества. Примерно аз винаги съм бил по-безстрашен, да кажем, аз нямам фоби, което е интересно за човек. Нямам страх? Би, нямам страх. От нищо на тези? Не. От смъртта дори? Не. Сериозно? Не. Тук ме изненада. Не, единственото, което ме е леко страх, ето сега, ме подпитваше от старостта по-скоро. От старостта. Ма говорят и старост 60+. Да. Защото не се виждам себе си като човек над 60. Всичко, което ми харесва, евентуално физически ще ми бъде невъзможно. Mm-hmm. При нас много обичам да танцувам, много обичам да тичам, много обичам да плувам, много обичам да скачам. Едва ли физиката ще ми го позволява. Страх ме е дали аз ще приема тази форма на живот по-скоро. А не по-скоро от естетична гледна точка. Естетично също малко, признавам си, много съм суетен. Но пък не до толкова, аз нямам никакви интервенции, често ме питат. Така че не съм и суетен до толкова, че да се пипам като пластични корекции. Но да, примерно не ми си иска да се видя целия сбръчкан, признавам си. А били предприел някакви мерки? Примерно ботокс? Единствено фасети много искам да си фасети, сложа. Фасети, да. Ако това се води, да, то си е вид оперативно, не изцяло. Единствено фасети бих си сложил. Имаш ли някакви комплекси? Не бих казал. Имам несигурности, което е различно. Според мен да имаш комплексия, която нещо наистина много те мъчи, такова нямам, но несигурности имам. Искам и се да имам малко по-тънка талия, по-бели зъби, по-малко носле, но не искам да ги пипам. За социалните мрежи, мисля, че социалните мрежи създават един образ, който е общо прият и всички почваме да създаваме комплекси. Аз дори самата мога да твърдя, че съм си създавал комплекс, че трябва да съм супер слаба, че трябва да изглеждам по един точно определен начин, за да се чувствам добре. Може би ми отне 5 или 6 години да мога да се възприемам такава, каквато съм. И още не съм стигнал до там да кажа, абе, харесвам се. Нали, сега има нещо, което не ми харесва и бих дала съвет на момичетата по-скоро да гледаме на тези снимки като на... То не е фалш, но... Инфлуенсърките в крайна сметка изкарват пари от това нещо. Факт. Но да, не са само инфлуенсърките. Има много хора, които не се занимават с инфлуенсърство и привидно изглеждат перфектно. Макар че вече според мен и всеки вижда, когато някой ползва прекалено много апликации или много си коригира снимките. Ти какво мислиш за тия апликации? Използваш ли ги? Много съм против. Всеки използва някакви апликации леко да си оправи цветовете. Такива, да, но не, аз дори нямам фейсап на телефона. Точно това ще ти дам да провериш, нямам фейсап. Yeah. Защото той не е само, че е много фалшив, ми прави ви лицето еднакво. Mm-hmm. Аз, ако всички знаят, че търся нещо, е да не съм еднакъв. Ти не искаш да се унифицираш с стълбата, това е на 100%. Именно. Да. Ползвам такива апликации по-скоро, когато понякога някоя снимка всичко е добре, ма нещо в нея не е добре, което нещо много пъти автентично не е така, но от снимката излезнало така. Това е, че като човек, който е занимал с това, знаеш, понякога снимка може да е лошо само заради светлината. Точно така. В такива ситуации, да. Или примерно си застанал и причаш на хипопотам без хипопотам. Тогава съм си коригирал леко или съм рязал по-скоро нещо. Кропвал си по-скоро. Кропвал съм. Да, и такива неща, да, но никога не съм се трансформирал в друг човек и даже ако някоя снимка прекалено ми се стори фалшива, било то от светлина, било то от някой ефект, който съм сложил или филтър, не я качвам или я махам. Не искам да изглеждам като нещо различно от това, което съм. Иначе на предния въпрос не отговорих изцяло. Казах, че от малък се пораждат някои
особености от към това да бъдеш по-уверен, по-директен, но в последствие как го развих, ами точно вдъхновявайки се от други такива личности. Примерно Леди Гага ми е огромно вдъхновение. Тя смятам, че прави това, което ти обясних по-рано, че прави аз. Тя заявява, че е различно и го използва. Не се извинява. Най-важното за мен е да не се извиняваш за това, което си. Веднъж осъзнаеш ли това, всичко друго идва само по себе си. Това ли е нещо, което те дърпа теб напред? Да, смятам, че да. Особено в личен план. В професионален не винаги, като тук въобще вече не говоря за външен вид. Mm-hmm. На мен ми е трудно професионално понякога да уважавам йерархията, ако въпросът йерархия не е адекватна, за да не ползвам по-груби термини. Ето това примерно е проблем, особено в нашето общество, тук не е българското, в световен мащаб е така. Иска се да мълчиш, иска се да си прикриваш качествата, особено ако са по-добри от на този, който се предполага, че ти е лидер. И аз имам леки проблеми с това. Аз мисля, че ако си лидер, трябва да се обграждаш с хора, които са по-умни от теб, за да може да се буташ. И проблема на повечето хора е, че когато видят някой по-добър от тях, те казват, не, чакай да го препъна. Точно така. Не казват, абе, я да те фана за ръчичка, да си вървим заедно. И това е наистина голям проблем. И забелязвам, че за конкуренция също искам да си говорим. Когато хората имат конкуренция, почват да зубеят. А напротив, конкуренцията е нещо, което ни бута напред. Защото именно. Ти, ако нямаш конкуренция, ти няма да се стремиш да бъдеш няма по-добър. Няма да си мотивиран. Да. Това отново е доказано на таки много артисти, които са говорили, за това говорим изпълнители, актьори. Без конкуренция тъпчеш на едно място. Не мога да разбера защо някои хора го приемат на живот или смърт. Аз съм полиглот, говоря три езика и ги пиша перфектно. И това ми е помагало да си намирам добра работа, но в последствие е ставало точно това, което ти описа. Лидери над мен, които са били на по-големи позиции, са се комплексирали и се чувствали неуверени, защото моят испански и английски е по-добър от техния. Което не разбирам защо трябва да бъде така. Но предполагам, че е една от многото човешки слабости. Това е един борч на обществото, според мен. Нека да те върнем малко по-назад в твоето детство. Има ли си някакви моменти, където не си прият от децата, мачкан си, някаква постоянна психически атаки. Как си ги преживяват тия неща? Защото съм сигурна, че много хора, които ни гледат в момента, преживяват такива неща. Да, но ето тук аз примерно съм малко по-голям късметлия от други гей момчета, защото имам много-много гей приятели, които са били екстремно-екстремно мачкани в училище. При мен не беше така. Не бих лъгал за нещо само за да търся съжаление. По-скоро аз си бях лидер в училище. Имаше хора, които не ме харесаха, момчета естествено по-скоро. И ми казваха, нали, типичните подмятания, но аз някакси ги парирах. Виж, не бях толкова уверен, че да се заявявам в училище. Това е нещо, за което може би малко съжалявам. Имах фалшиво гадже момиче. В 11-ти, в 12-ти клас, да. Тоест, ти се... Да, крих си се. Да, криех се. Не от приятели, не. Приятелския ми кръг знаеше. Но в училище се криех, обаче то не беше на 100% успешно. То ти личи. Нали, аз тогава, естествено, изглеждах много по-хетеронормативно, но пак ми личеше, пак имаше хора, които подозираха, но за това говориме. Тогава съм усещал много повече атаки такива зад гърба ми, именно защото хората бяха той се крие, тази връзка не е истинска. Ето за това говорих по-рано. Когато се криеш, хората го усещат и имат оръжието да те мачкат. Да, т.е. те ти открива твоята слабост. Именно, точно това казвам, че съжалявам и аз се чувствам много зле от това. И веднъж като мина баба, прекратихме всичко и почнах да казвам. И всъщност за филогията в студентските ми години веднага се разкрих. Още то помня... си завършваш 12-ти клас и след това. И почнах да се разкривам. Ти си отворила една съвсем различна страница. Именно. В живота след това. Да, точно така. Но в училище често казвам, не знам, ако много заявях, може би ще имам някакви проблеми, но пак не колкото други хора, защото повечето момчета, които разказват това, също не са се заявявали, също са се крили под някаква форма, но според мен са били страхливи. Гледали са към пода, към земята и в училище за жалост точно такива са обикновено жертвите на децата, които са жестоки и се подиграват. Някой, който е скромен, мълчалив, гледа към земята, това то ти така се превръщаш в аутсайдер. Те само търсят такъв тип жертви. Хората сме по природа много жестоки.
Изключително, да. Много. Ние не си помагаме и когато видим някой слаб, някакси нещо да му дадем енергия, да му, да. Да му направим и него силен, ние го мачкаме, за да стане още по-слаб. И виж, аз никога не съм бил така в училище. Напротив, аз бях от най-дивите, най-шумните. Аз примерно организирах бавани. Mm-hmm. Аз реших къде ще аз събирах парите, за да ти дам някакъв пример. Винаги съм бил, много, много съм се заявявал. И това е, което съветвам всички. Заявявайте се. Примерно, гласува се къде ще бава ви ето. Дори да не ви пука. Няма значение, дигате ръка там, казвате аз искам там, аз не искам еди къде си. Показваш мнение. Показваш мнение. Отношение. Ако не го правиш, никой няма и да те пита. Това е. Някой правил ли си секс с жена? Не. Никога. Никога. Въпреки, че си имал гадже. Добре, си имал гадже. Но се целува. Да, поздрави и нея, Силвия се казва. Да, поздрави на Силвия. До ден днешен не раз, най-близки ми приятелки и много я обичам. Супер. Не, с нея сме се целували. Да. Но това е друго. За мен поне целувките, няма значение каква е устата. Целувките си целувки. Макар че към днешна дата и с жени не се и целувам, да? Но не ми е било много различно. А но някой мог ли си привличане въобще към жена? Защото, не. Знаеш какво са ми казвали някои хомосексуални момчета, че първият път винаги е бил с жена. Ти да, тук ме много, изненадваш. Много да. Често и аз знам за много такива случаи. Не. Ами това идва от това, за което говорихме по-рано. Според мен, повечето гей момчета, които преди път им е бил с жена, са се опитвали да убедят себе си, че харесват жени, че може да харесват жени, искали се да се променят. Аз никога не съм бил такъв. Аз знаех кой съм, знаех, че не искам да се променям и търсех начин, по който да го заявя. Това ми е следващия въпрос. Човек ражда ли се, знаеки първо, че харесва същия пол? О, да, на 100%. Или осъзнава по-късно? Бисексуалните го осъзнават по-късно. Хомосексуалните го знаят от самото начало. Ти просто не знаят ли какво е. Сега за новото поколение, тези, които са в момента 11-12 годишни, за тях ще е много по-лесно. За мен беше много трудно, защото нямаше известни личности, които да бъдат хомосексуални, освен Азис. Аз примерно не се припознавах в него. Трябва да имам, важно е, че в момента има много повече примери в поп-културата. И в световен мащаб, и в български мащаб. Това е много важно. Много е важно да можеш да видиш себе си на екрана. Mm-hmm. Аз тогава извън Азис, защото не слушах примерно като тинейджър и чужда музика, беше ми само той, не се виждах в него и бях много объркан. Минава време, докато разбереш какво точно се случва. Но веднъж като го разбереш, ти е ясно. Ти помниш ли кога точно го разбрах? Да, помням. Разкажи го. Бях на 13 и бях в Испания в този период от живота си. И видях там, имаше еротични списания само за мъже, които в България нямаше поне тогава, май и към днешна дата няма. Да, точно и сега това се замислих, май няма. И видях на, нали, на магазина, където се продаха списания, не знам как да го, списания, не знам как да го кажа, там се нарича киоскус. Да. Та видях въпросто киоско, въпросто списание и просто знаех, че искам него и нито едно от останалите. И това беше момента, в който да. И си го купих даже тогава с Кришно, разбира се, крия го там под леглото. Но а твоите родители всъщност как? Има ли някога неразбиране от тях или? Беше ги страх по-скоро. Страх от? Имам и тук късмет. Нито съм, родители ми са доста интелигентни и го приеха лесно като цяло, но ги беше много страх. По-скоро и те живееха с някои предразсъдъци. Нали, не бяха до толкова начетени. Бяха интелигентни да го разберат природно, но не бяха толкова начетени и не разбираха някои от другите особености. Примерно го свързаха с спин болестта, което е супер грешно. Нали, който е запознат, знае, че спин епидемията първоначално се е смятало, че е само между мъже, защото така е тръгнала. Това е факт. Но именно заради невежеството, дори от страна на лекарите, в последствие умират много повече хетеросексуални хора, защото са вярвали, че са застрашени, че не са застрашени. Не е било така. Та, в България има хора до ден днешен, които вярват, че спинът по някакъв начин е свързан с хомосексуалните. И примерно майка ми и баща ми бяха едни от тези хора. И трябваше да им обясня и да мине време, докато осмислят, че не е така. А имало ли някакъв момент, в който не са искали да те вижда, да те чуват? Не. Или? Не е имало такъв момент. Браво. Баща ми даже се беше консултирал с психиатър, за да е сигурен, че всичко е окей. Но не ме е карал при нас да го посещавам. Той сам се беше консултирал с него и ми беше казал, че му е помогнал да разбере някои неща. И дори тогава, защото това се случи преди бала, в началото на 12-ти клас, тогава малко ме обиди това един вид, защо баща ми трябва да се консултира с друг, че аз не съм
Значи съм със всичкия си. Но всъщност към днешна дата разбирам, че е било много правилно. И смятам, че ако си родител, имаш този дълг към детето ти, преди да почнеш да го съдиш, да се консултираш с специалист. Абсолютно. И точно това е направил той. Въпросният лекар му е помогнал да разбере разни специфики и му е помогнал как да се държи с мен от тук насетне. Така че смятам, че всъщност баща ми е постъпил много разумно и много зряло. И това бих посъветвал други родители, ако ни гледат. Ако сте избрали да бъдете родители, трябва да разберете, че вие, вашата работа е да помагате на децата си, а не вие да определяте те какви ще бъдат. Между другото, задавала съм въпрос, никой не разбра това предаване, като го снимах. Ако детето ти признае, че е гей, как би реагирал? Искам да ти кажа, че 80% от хората ми казаха, че никога повече не биха го потърсили. Аз очаквах съвсем различно. Не, очудва, не съм го гледал. Това е по-добре, ще се ядосам. Аз бях много потресен, защото очаквах, айде, нали, сигурно съм, че ще има такива хора. Но очаквах да кажа, ами ще поговоря с него, никога не бих се заразвала детето за това. Аз, нали? Моята майка също, моя баща също. И хората около мене, майките и бащите им също не биха, нали, не биха ги оставили, изоставили, да не ги търсят повече. Какъв е то? Смисъл, само в нашето общество ли е според теб? Само в България ли? Не, не, далеч не само в България, но от Европа сме едни от най-лошите. Това е факт. Ние според мен трябва да сравняваме с Европа, не с всички други континенти, защото културите са много различни. Но от западните... Примерно. Но смятам, че от западните култури сме на едно от най-низките нива. Има адски много зародени предразсъдъци, които не са истина. Като пример, който дадох с спин пандемията. Много хора вярват неща, които са се вярвали 80-те години, които още 90-те в САЩ примерно се знаело, че не са истина. В България 2022 още не знаят, че не са истина. Това какво е? Това имаме толкова много информация, просто искаме да четаме. Връщаме се на това, което имахме по-рано. Културата в България е на много ниско ниво. Много малко хора се интересуват от култура. Ето това е резултата. Примерно аз като бях това лято и в Париж и в Виена, посетих много музеи и на много хора това им беше странно, защо аз посещавам музей в България. Защо има било странно? Еми ти ми кажи. Това тук ме изненада. Аз примерно също обичам да ходя по музей, аз обичам да ходя по изложби, сега сигурно ще изненадам супер много да, хора. Много хора ще кажат, мен, че лъжеш дори. За мен е много, как да ти кажа, като се докосваш до изкуство, почваш да обогатяваш, имаш по-широк кръгозор. Именно, ако повечето българи се интересуват от изкуство, щяха да знаят една от, нали, тук вече говорим за жало, за най-невежия процент от българите, но той не е малък. Те вярват, примерно, че хомосексуалността се е зародила преди 20 години. И те истински го вярват това. Хомосексуалността според мен е има от както свят светова. И, исторически е, че, дори... Хубавото е, че не е според теб или според мен. За щастие. Това е факт. Това е факт. И в египетските пирамиди има рисунки на гей хора, които са си рисувани 1000-2000 години преди Христа. Ако някой това не знае какво значи, говорим за преди 4-5 хиляди години вече. Това е съвсем... Още тогава има хомосексуални, които и тогава парадират, рисувайки се по същите стени, по които са рисували и хетеросексуалните. Каза за парадиране, нека да поговорим и за гей парада, защото това е тема, която е много така... Това идва и от много да. Грешния превод, защото нали знаеш, че той е... Прайд, което Pride, значи да. Гордост, а не парад. Да, да. Но ние, разбира се, сега, побългаряваме. Ние побългаряваме, ние имаме готова навик да си побългаряваме думите. Кажи за гей прайда, какво е твоето мнение? Разбира се, че съм за. Примерно, виж нещо, което откачам, когато чуя друг хомосексуален да каже, че е против. Ето както прави Емил Конрад, който е хетеронормативен и затова вероятно е против. Но когато не си хетеронормативен и можеш да бъдеш пребит по всяко време на улицата, само защото си с обиците, които аз нося в момента. Които са топ. Благодаря ти. Те са на Йоханес Вермеер. Ето. Може да се поинтересувате от тази картина. Нека хора... Момичето с перените обици се нарича тази картина. Една от най-важните в историята на изкуството. Да, малко културен урок. Да не се звучиме празнодумни. Какво исках да кажа? Забравих си мисълта. Да, за прайда. Хора, които може да бъдат пребити само защото са с тези убийци на Йоханес Вермеер, инспирирани от него по-точно, естествено, че имат и виждат смисъл да идат на прайда. Прайда е за да може един момент всеки да бъде облечен и не само облечен, да може да се хване за ръка с любимия си или любимата си, без да има притеснение. Да, вярно е, че понякога
той настройва хората, поражда агресия. Но в един момент те просто ще свикнат с това. И според мен даже вече се случва. Онлайн продължава да има адски много лоши коментари за него. Факт. Заливат ни с помия всяка година. Но и според мен вече хората, дори тези, които продължават да ни заливат с помия, дори да не го признаят пред себе си, те вече са доста по-свикнали. Това е идеята на Прайда. Той да нормализира нещо, което преди това се е водило, че трябва да бъде само в сенките, в ъглите. Искам да ти кажа, че от професионална гледна точка, аз гледах социалните мрежи тази година на Gay Pride, бяха на много високо ниво, за разлика от много правителствени организации. Именно. Което говори за... Разбираш ли? Списал, да, вече, отделно друг навик на българина е много да псува онлайн, да дава съвети онлайн, но ние какви са фактите? Разбирач. Ние бяхме 15 000 души на Прайда, на антипрайда бяха 150. Наистина, сравнете 150 с 15 000. Не мисля, че има какво повече дори да се каже. Тук Прайда няма да спре съществува нито в България, нито никъде по света. Има държави, които още не го позволяват, но някога ще се проведе и там първия Прайд. Никога не е лесно първият път. Ако ти беше организатор на Прайда, коя известна, световно известна звезда би поканил? Ох, тук мога се размечтая. Бионсе или Риана? Бионсе или Риана. Това ли са ти двете любимки? Да, те адски много ме вдъхновяват и двете. Много, много, много. Имал ли си някой селебрити кръш? Да, много пъти. Разкажи, разкажи. Аз съм от този тип гейове, които умират да имат celebrity crush. Това е много... Кой е в момента? Кой е актуалният? Това е според мазохизъм, държа да кажа. Актуалният? Да. То пак е трудно. Значи голяма слабост са ми актьори като Майкъл Фасбендър, Александър Скарсгард, Колин Фарел. Тях и тримата ги харесвам от повече от 10 години вече. Те са си... 10 годишна любов. Те са си постоянни. Но държа да кажа, че съм голям фен на тях и като актьорски заложби. Аз винаги съм бил такъв. Никога не съм имал кръш чисто визуално. Това също е много голяма моя особеност. Винаги е трябвало човека да ме привлича и като талант. Като изпълнители обожавам Рики Мартин, но пак е много по-силно там. Меди обожавам. Но към него вече не знам дали е краш, защото станахме нещо като добри познати, да кажем, и вече го виждам и като приятел. Но от българските мъже, според мен, той е най. Това ще е и от българските изпълнители също е най. И вокално, той е вокален бог. И визуално също е прекрасно. Хубаво подходи към тази тема. Нека си говорим за българската музика малко, защото не знам. Всъщност те хората знаят, че ти си почитател на Галена. Аз съм Петя Киронова за Галена. Мисля, че всички го знаят. Да, кажи за Галена, кога ви се така зароди любовта? Много отдавна. Още преди 15 години вече. 15 години? Да. Да, ти наистина си Петя Киронова. Наистина съм Петя Киронова, да. Даже мисля, че съм преди нея. Да. Нали, не пътувам като нея всеки град. Тук да. Петя не мога да те бия. Но като години съм преди нея, смятам. Ами, ето, Галена е това, което за много хора са поп-дивите. Нали, по-рано казах Леди Гага, но защото се подразбира, че Галена също е огромно вдъхновение за мен и то от самото начало. Това е някаква химия между фен и изпълнител. Не мога да я нарека приятелка към днешна дата, но аз винаги съм казал, че дори да с колкото и близки приятели да бъдем, винаги ще и бъда фен. Аз не се срамувам да бъда фен. Напротив, за мен е чест да бъда точно нейн фен. Обожавам я, много ме вдъхновява, но вече и като нейн приятел мога да кажа, че колкото е талантлива, толкова и добра като човек. Коя беше първата песен, която и чу? Още можеш ли първата и песен? Още от първата песен. Да, и от тогава я харесах песен, много, да. Ти си стартираш. Тя сама каза, че сигурно съм 10 човек, който е станал фен на първата песен, тя не си я харесва. Но още от можеш ли, много я харесах. Ако можеш да прекараш един ден с нея цяло, как би протекал? На шопинг, вероятно. Защото и двамата много обичаме модата и много си говорим за мода. После бихме хапнали, разбира се, може би на кино, тя също обича филми и също гледа авторско кино. Ето нещо, което много хора могат да се изненадат. И след това естествено на купон, където също имаме много голяма химия. Ти купонджия ли си?
Мисля, това е ясно. Това е абсолютно ясно. Това е риторичен въпрос. Както ви казвам, Галка не ми задава и отговори, задавай ми въпроси. Точно така, да. А тия видеа в TikTok, където танцуваш, искам да ти кажа, че толкова ме забавляват и толкова ме карат. Е, днеска сутринта даже отворих си TikTok-а. Именно прави да я. Защото ти си толкова бесо, ти го правиш толкова от сърце. Естествено, да. Естествено, да. Между другото, може да танцуваш много добре. Замисли ли се някога да влизаш в тази сфера? Ми преди не, но все повече ме питат дали съм тренирал професионално, не съм. И като все повече намразвам индустрията, в която работя, може би ще се преквалифицирам. Да направиш един рязък за бой. Рязък за бой, да. За българската музика, да си говорим по-фолка, е някак си хем най-слушаната музика. Хем най-мразената. Да. Има много, много мраза там и дискотеките са пълни. Защо? Това преди си мислех, че е българска черта, но също не е. Примерно също е в Латино Америка с регетона, също е в американски държави, англоязични държави, пардон, с поп-музиката или с рап-музиката. Дори в киносредите е по същия начин с филмите за супергерой. Смятам, че човешкото същество, от която и да е държава, има нужда, особено ако не може да изпъкне интелектуално по друг начин, това, което е най-популярно, най-комерциално, да каже, че е под неговото ниво и по този начин се чувства една идея по-интелигентна. Каква е разликата между по-фолка и чалга културата? Ами аз не мисля, че има поп-фолк и чалга култура. Аз смятам, че поп-фолка като поп-фолк си е страхотна музика. Има наистина хиляди, не знам, ако не са вече и милион песни, които имат страхотни текстове, които са шлагери. Поп-фолка си е екстремно добра комерциална музика. Точно толкова добра, колкото попа и рапа, които в България не са третирани така, защото българите не слушат поп и рап. Да. Те са третирани като поп-фолка в САЩ, в Англия, в Испания, но тук са третирани като нещо по-висше. Те не са по-висше. Аз затова уважавам. Единствените хора, които уважавам, които мразат поп-фолк, е които мразат и рап, и поп-фолк, и регетон. Харесваш ли регетон, поп или рап, нямаш право да не харесваш поп-фолк. Искам да ти просто кажа, си нелеп. Той попа има доста черти от поп-фолка. Попа значи популярно. Да, да. Затова поп-фолка е популярно с етно мотиви. Това е. Вече чага културата, аз не съм съгласен така да наричаме. Аз я наричам по-скоро силиконова в кавички култура. Не е нужно, разбира се, всяка жена, която има силикон да е част от нея, не го казвам, напротив. Не, затова веднага казвам. Галена също има силикон и също не мисля, че е част от нея. За мен силиконовата култура е тази на уеднаквяването и на меркантилността. Това е. Това е тази култура, която някои хора се опитват да припишат на поп-фолка. И да, има певици в кавички в поп-фолка, които са част от тази култура. Това са тези певици, които не могат да пеят, които са целите в корекции и искат и те да бъдат там. Но такова нещо се случва отново в цял свят. Нормално, че ще се случи в най-популярната музика тук. Това вече също смятам, че е балканска или българска черта. Това вече не е световна черта. Именно да се харесват този тип жени и после никой да не си признава. Да. Това, ако не си забравя България, е точно като поп-фолка. Да. Никой не ги харесва, а после винаги имат много мъже около тях. Аз нямам нищо против тях, но не ми харесва колко са еднакви. Те наистина не могат да бъдат различени. И това вече не е аз да преувеличавам. Как би описал една секси жена? Как трябва да изглежда според теб? За мен една секси жена е като цяло жена без корекции. Стига да, ако са малко, корекциите ми тук харесва. Тук сега 80% от себе. Значи има обидени хора. Ще кажат, айде. Ако са в мярка, нямам проблем. Но като цяло предпочитам жени без корекции. Предпочитам жени, които без грим или с малко грим изглеждат както изглеждат и нагласени, примерно. Добре, да, ако нещо има комплекс и цял живот деца вика ги е мачкало, ги е потискал, що да си направи? То това важи и за тях. Да. Примерно аз включвам в това число Галена, според мен тя има много малко корекции. И аз съм я виждал без грим и си е същата. Но примерно ако трябва да дам пример, от любимите ми жени визуално едната е тя. Други са жени обаче тип Марго Роби много ми харесва, Риана Бионсе вече ги казахме, Шакира. Хем са секси, хем са женствени, хем са себе си. Харесваш такива диви необуздани жени. Да, Шарлиз Терон също. Не. Лупита Нионго, смятам, че е уникална.
Анита, певицата. Ето, тя също има корекции и я слагам в това число. Шените корекции са такива, че не можеш да ги видиш. Да. Тя примерно има пълна трансформация на носа и много хора не го знаят, защото тя стана известна постфактум, но тя самата не го крие и дори се гаври със себе си и си качва снимки с стария нос. Харесва ми тази автентичност. Самоиронията е висша форма на интелигентност. Примерно за това, аз дори за мен ти не си жена с корекции, защото не се държиш като това, което е в моята глава са този тип жени. Mm-hmm. Нито криеш, че преди си нямала бюст, нито сте срам да се показваш без гримта. Ти дори се показваш току-що станала. Yeah. За мен ти не си част от тези жени. Затова казвам, не е до това дали имаш корекции, а как се държиш като цяло. Много не харесвам жени, които примерно отиват на басейн и не си мократ косите. Ето ти един пример. Да, доста често случва, защото си направи косата. Пародийно е. Ама виж сега, аз също съм имала такива моменти. Е, тогава бих те критикувал. Виж, ако имам ангажимент след това, би било... Е, така е, да, друго. Да, разбираш, някакси не върви и правилно отива. Ама аз съм виждал нещо, да сме на почивка без да имаш ангажименти. Е, да. И съм ги критикувал и тях, затова не се пресявам да говоря свободно за това. Имало е жени, които са били в моята компания, които са държали точно така. И аз съм се шегувал с тях. Да. Мине това за мен е повече от кифа. Кифа е да си направиш три снимки с устните на Дъф и Дък. Това е кифа. Ама да откажеш да се мокриш, Това вече... друго е. Това е вече съвсем различно ниво. Да си поговорим и за филми, защото ти кажа, че си киноман. Кажи много сега, голям. Кой ти е любимия филм? Има ли въобще някой единствен? Няма начин. Аз обикновено отговарям повече с режисьори, не с филми. Трудно е. Само с филми. Обожавам примерно Йоргос Лантимос, той е гръцки режисьор, но вече много се наложи. Много от неговите филми са ми екстремно любими. Те се казват, чакай само, защото ми идват повече на английски, The Lobster, което е Омар, The Killing of a Secret Deer, който не съм убеден как е преведен на български. Ето едно на мигане към мониторията да си пуснат нещо готино да гледат. Да, The Favorite. Много харесвам Мартин Макдона. Сега гледах последния му филм и адски много ми хареса. Той на български би бил Баншите от Иниширин. Mm-hmm. Ето, него също много препоръчвам. Обожавам Тарантино, обожавам Скорсезе. Класиките. Ми, да, макар че Скорсезе има не всичко него харесвам. Тарантино, да, от класиците той ми е много любим. Макар че той още е млад да бъде чак класик, но да кажем от по-новото поколение, да. Много харесвам европейско кино и много харесвам по-софистицирано арт кино. Ако трябва да кажа едно име, е Йоргос Лантимос. Нека него проверете, но предупреждавам, неговите филми наистина не са за всеки. Всеки си има вкус. Да. Аз, примерно, между другото, от 2 месеца не бях ходила на кино. Много обичам да ходя на кино. И последния път, като ходих, гледах филм, от който бях изключително разочарована. Черната пантера. Не ти ли хареса? Първия филм ми беше много по... Въздействащ. Да, въздействащ. Докато втория някакси много... Аз не обичам филми, в които се развива малко по-мудно действието. Аз пък обичам такива. Може би заради това и мен ми хареса втората част, но да, минава може би един пълен час, докато почва да се случат някакви по-големи неща. Ако... А теб това ти идва в повече. Искаш много екшен. Искам екшен, да има бързо действие да се случат. Ако беше филм, кой филм щеше да си? Ами... Пак съм много. Може би този Умарът на Йоргос Лантимос, The Favorite на Йоргос Лантимос или Мами на Ксавие Долан. А ако трябва да изкараш някоя първа среща на кино, или би го завел или по-скоро на ресторант? На кино. Обаче... Ама там, какво ще си говорите? Там рискува. Точно това ще да ти кажа. Не, ще си говорим след това. А, да. Аз между другото не обичам да си говоря по време на кино. Не, не, не. Не си права. Не. Не стига да ти тук ме зарада. Ти се изгледаш толкова... Ама ценя кинокултурата. Отивам да гледам филм. Отиваш, гледаш филма и... Значи няма такъв момент, където пускаш филм, не. Спираш го по някоя време и... Не, защото това според мен е... Това би ми се... Просто при нас хомосексуалните по друг начин протичат нещата. По... От вратата за краката. Нека да си поговорим на секс. В крайна сметка си дошъл при мен. Хайде. Груп или нежен секс предпочиташ? Груп. Защо? Ами, според мен, защото аз съм много... Вече говорихме силна личност в моя живот и ми харесва да имам контрол в леглото, но контрола се изразява в това друг да ме контролира и аз да му го позволявам. Mm-hmm. Харесва ми мен да доминират. Тоест ти да си доминираш, ти си обратно. Но това, противно на първоначалната мисъл при повечето хора,
аз смятам, че така давам още повече. Още повече съм аз в контрол, макар и привидно по време на секса другия да е в контрол. Не знам дали всеки ще разбере, но който ме разбере, значи е като мен. Добре, примерно, има ли някакъв определен тип мъже, които харесваш? Да, високи. Високи мъже. Това ми е голямата слабост. Високи и мъжествени. Ако някой види как изглеждат тримата, които изборих по-рано, Александър Скарсгард, Колин Фарел и Майкъл Фасбендер, всъщност само един е наистина много висок, Александър. Да. Но и тримата отговарят на основното нещо, което много ми харесва. Студени съм. Излъчват студенина, мъжественост. Мога да минат и тримата за серия ни убийци. По-скоро те привлича някой да е студен привидно външно и да е топъл към теб. Или... Не, няма нужда да е топъл. Също много харесвам чернокожи мъже. Но пак по-грубовати. Да. Няма нужда да е по-скоро. Си се зависи. За чисто сексуален аспект може да си остане студен даже. Което не значи примерно да не се целуваме. Просто... Да, гушкаш ли след секс? Не. Като цяло. Защо? Не. Явно аз съм по-студен също. Не знам. Каква разлика? Много рядко се е случвало. Случвало се. С чернокож мъж ми се случи, казвайки, говоряки за чернокож. Сега тук хората ще кажат, ама те чернокожите мъже имат много големи. Това между другото, според мен е мит. Ами, аз съм се спал с чернокож. Според мен много рядко им е наистина малък по-скоро. Но не е задължително да е чудовищен. Значи, този, с който аз бях си, му беше доста голям. Но съм бил с бели мъже, на които са им по-големи. Ето, щупихме един вид. Да. Каква е разликата между секса и любовта? Правил ли си любов първо? Ми не бих казал. Защо бе, човек? То е толкова готино. Любовта създава една съвсем различна емоция. Малко съм антилюбов аз. Защо? Защото не вярвам в нея. Не мислиш, че любовта съществува? Не и по начин, на който на хората им се иска да съществува. Прекалено реалистично гледам аз на нещата. Според мен хората, и това не е... Много хора обича да казват, че дори и ти си го казвала. Ето да не кажа някой, че не ти правя забележки. Не съм съгласен, че днешно време нещата са по-зле от преди. Смятам, че са повече на показ. Да. Но никога не мисля, че е било различно. Според мен, хората, когато са дълго време заедно, нямат интерес един към друг. Не само сексуален. Те нямат интерес към интересите на другия, към хобитата на другия. Освен ако не сте в една професия. Сега няма да говорим за всякакви изключения, говорим като цяло. Това е много интересна гледна точка. И сега тук много хора ще кажат отдолу, ама ти, нали, по-скоро не си срещнал правилния човек. Да, това много хора ми казват. Не е така, не е до това. Примерно аз самия съм бил с адски много обвързани мъже. Не го казвам като нещо, с което се гордея. По-скоро аз не мога да го избегна. Защото ти си магнит за обвързани. 70% са такива. Не мисля, че съм магнит. Смятам, че просто 70% са такива. Фактите говорят. Да. Тебе това притеснява ли те, че си бил с обвързани мъже? Не. Кара ли те да се чувстваш неловко и, как да кажа, утешителна награда? Ето, не. Да се използвам. Защото при мен не е било така. Смятам, че може си утешителна награда и че е много добре обяснено в песента. Ако ти имаш очакванията, мъжът Хикс или жената Хикс, защото има и обратния сценарий, да не сме и ние сексисти, да я напусне половинката си заради тебе. Аз никога не съм бил в тази позиция. Никога не си се надявал да бъдеш с някой да си остави, нали, реално половинката или да дойда при теб? Не, не никога. Не си провокирал раздяла. Даже съм давал съвети за връзки на мъже, с които съм бил. Стига ти тук направо ме разби. Супер широко скроен. Примерно правите там, какво правите. След да, това и после аз му помагам как да има по-хубава връзка. А обвързаните мъже с жена ли са били обвързани? По-често да. По-често, да. Това, между другото, Любо ми го каза, не знам ли си гледал подкаста. Гледал го с него. Той ми каза, че 80 или 90% от мъжете, с които спи, всъщност имат половинка да, жена. Това, къде си поражда това желание? Той го обясни, според мен, тогава гледах точно епизода Питам с него. Питам и тебе. Според мен е това, което говорих в началото. Помниш ли, защото ти казах, че много гей мъже преди път е бил с жена? Да. Някои са останали на това ниво. При някой е бил първия или втория път и на третия са били с мъж и после са поели по реалността, по истинския им път. Но други го крият цял живот. Затова и някои хора са спомени, говорим възрастни хора, нашите дядовци да кажем, особено пак по невежите, казват, ма по нашето време наистина гейове нямаше ни. Било е та пълно с гейлове. Виждали, да. Просто са се крили много. Та по същия начин, за жалост, в България смятам, че е най-високия процент на скрити хомосексуални.
Затова по някои българите справо, пак говорим по невежите, но до някъде разбирам, не справо, но разбираемо са невежи и си казват, ма вие сте много малко. Не, ние не сме малко. Малко сме такива като мен и Любо. Ние сме много малко. Които сте изявени и казвате именно. И сте интелигентни. Защото мене знаеш ли какво ме дразни? И винаги ме дразно. Дава се една извадка на геобществото, която... И мен много ме дразни това. Знам какво ще кажеш. Особено не... в реалити предавания. Да, особено в реалити и то в национални... Националните телевизии. Се дава поне за изява на някакви хора, които нямат нищо общо с геобществото, защото аз имам много познати, които съм геобществото. Искам да ти кажа, че съм провеждала много по-смислени разговори. Нали? Сега то не е хубаво така да ги сравнявам, но нали, има хора и хора. Клишето, което е вярно за нас, е, че по-често се интересуваме от култура. Това е вярно. Естествено, със сигурност има и гей момчета, които не се интересуват от култура. Но да, ние по-често го правим, но да, за жалост, извадката в националните телевизии, в реалити предаванията е много негативна. Съгласен и заради съм. Това всеобщото мнение на хората така се е. Променя и става негативно към вас, което е изключително грозно. Са не само заради това, но помага, да, помага, защото на много хора това има референта. Да, защото нямат, не гледат нищо друго. Но това пак те са виновни. Не са виновни момчета, които са ни представили зле, нали, до някъде и те, но основно е виновни са хората, които отказват да четат. Това са хора, които отказват да четат. Аз така, това е общия им знамената. Всеобщо прието мнение е, че хомосексуалните всъщност не сте моногамни. И това така ли е? Да. Святам, че е така. Сега някои ще се разсърдат, защото има хомосексуални, които казват, че това е много негативно клише за нас, което не е вярно. И разбира се, като всяко клише, като всяка норма, има изключения. Не казвам, че няма нито един хомосексуален мъж или жена, които да не са моногамни. Има. Но са много малко. А защо? Защо е така? Според мен, тук ще говоря повече за мъжете, защото за жените не съм толкова запознат, но при мъжете аз смятам, че е заради много високия сексуален апетит. И това, че при нас е много лесно като цяло. Просто влизаш във въпросната апликация и се случва. Дори не е задължително да е в апликация, може да идеш и на гей клуб и много лесно да се случи там. Искам да ти кажа, че на гей клуб съм се изкарвала толкова весело. Да, именно защото няма. Поне в България е много голяма разлика. И в чужбина има разлика, но в България е много голяма. Никой не те гледа осъдително, никой не гледа какво пиеш на масата и други безумни неща, които слушат в България. Също масово прието да е, че сте изключително лицемери. Хомосексуалните, че там е един клюкарник. С това вече не съм съгласен. Всички се плюят един друг. Много мои познати са ми казали, бе, те, нали, педалски истории. Това е клишето. Да. Защо, от какво се поражда това? Това вече е невежество, не мисля, че е вярно. Според мен това е до човек. Не мисля, че е вярно и за жените, защото много мъже се опитат на жените да препишат тези качества. Не смятам, че е вярно пък и конкретно за хетеро мъже. Смятам, че си зависи от човека дали е лицемерен и дали е клюкар. Ти клюкар ли си? Клюкар, според мен всички сме малко клюкари. Да, и всички сме малко лицемери. За лицемери не съм съгласен. Според мен много хора, които не са лицемери. Защото за мен лицемер не е просто понякога да прикриеш нещо. Това всеки го прави, да. Не. Лицемер е... Ето ще дам много добър пример какво за мен е лицемер. Нещо, което аз никога не съм бил. Ма никога, никога. Примерно, случва ми се да го видя в други хора и ме отвръщава. Да кажем, аз и ти сме на кафе, идва момиче на име Мария, ти се поздравяваш с нея, размените си любезности, тя си тръгва и ти пред мен кажеш, не мога да я дишам. Да. Това е лицемерие. Да. Не мога да го понасям, никога не съм го правил. Никога, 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 никога. Никога няма да го направя, не е моето нещо. Ако не харесвам въпросата Мария, но нали, мога да я поздравя с любезност, но никога няма да влезна в този тип любезност. И пък направя ли го последно нещо, което ще направя, после да я наобиждам, като си тръгне. И не мисля, че това е гей черта. По никакъв начин. Как ти кажа, дори майка ми е казва, примерно гей хората винаги има повече говорене зад гърба, повече... Има такива, ама аз има, има и такива би... жени, и такива хетеросексуални мъже, и такива хоможени, и такива хетеросексуални жени, и бисексуални жени, и бисексуални мъже. Не мисля, че до това каква ориентация имаш. Виждал съм го, значи конкретно в България, почетам конкретно в България, не в световен мащаб, смятам, че това много го има между фризьори и гримьори, гейове. Ето, за да говоря с факти, да. Между тях го има много, те дори не го отричат, никой не мисля, че ми се обиди. Те са екстремно лицемерни един с друг и екстремно агресивни един с друг. Понякога не са лицемерни, защото не, много се мразят. Не, там по-скоро бизнес нишата. Да, но според мен в България е много сбъркана индустрията на фризьорите, на гримьорите като цяло. Те се държат все едно
работят нещо много висше първо. Което аз не го разбирам. Емолайла, мисля, че беше казал в Big Brother, като беше в Big Brother. Да, тя ги нарече много грубо, помня. Обслужваш персонал. Да, което пък тя беше крайна, но според мен, ако трябва да избираме, не са това, но ако трябва да избираме между обслужваш персонал и една от най-важните професии в България, смятам, че са повече обслужваш персонал. Mm-hmm. А те вярват, че са другото. Просто ти като им гледаш интервюта или наистина като общуваш с тях, виж от тях на малкото снимки, които съм бил, не са много малко, да кажем, съм бил на 10 клипа, в които съм участвал, грубо казано, не са точно 10, близо. Почти на всички съм виждал това поведение от гримерите и фризерите там. Аз също. Не мисля, че е съвпадение. Не мога да разбера и наистина са масово, да, хомосексуални момчета, които държат така. Не знам, трябва да разбера. Интересно ми стана и на мен, защото ето, разсъждавайки с теб си дадох сметка откъде идва това клише, че ние сме такива. От българските фризьори и гримьори. Е, сега тук ги нарочи, тук ще има скандали. Ами, съжалявам, ама дано никой не го приема лично, но според мен те не крият, че Што? Така. Те, според мен, те не крият, знаят, че не се харесват като за начало. Да, то не е тайна там, то си е, нали? Именно. Да. Сега може някой тя да кажа, че те не са лицемерни, ако някой не е, да ме извини. Но това е, което сме виждали и аз и ти, много други хора на подобни снимки. Ако беше песен на Галена, коя песен щеше да си? Тук мога да отговоря веднага. Ма не знам дали мога да си дигна. Не мога да дигна блузата, но имам татуирана. А какво пише? Това не е тя, това е друго. Тук пише Don Rain on My Parade, което е една от любимите ми бродвейски песни на Барбара Стрейзанд, което значи не ми разваляй кефа, но на английски. Буквално преведено е не позволявай да вали дъжд, или т.е. не пускай дъжд върху моя парад. Да. Но преносното значение не ми разваля и кефа. Това е песен, която между другото много препоръчвам на всички да чуят, ако искат да ме опознаят. Това е най-любимата ми песен. Така че ако бях песен, бих бил Don Rain on My Parade. Да. Но ако бях песен на Галена, имам и не татуирана, е Хавана Тропикана. Това си е нашата песен. И другата песен, по която много свързвам с личния си живот, вече разбра защо, така всички ще разберат само от заглавието, е не пред хората. Да, все пак, нали, вече... Но не от моя страна, от страна на партньорите. Ти заверявал ли си някога? Не, аз никога не съм била формална връзка. Ето на друга хищо. Да е. Никога. А били... Добре, какво би те провокирало да влезеш във връзка? Нищо май. Наистина. Значи никой не казва и никога. Отдолу всички ще пишат, не си открил партньора. Не, това не, е в България клишето. Никога не казва мисля. Никога, защото като кажеш никога и после съдбата ти го връща. Нека да ми го върне, не мисля. Аз не съм съгласен с това, никога не кажа и никога. Това е един от клишените изрази, които не одобрявам. Защото аз за много неща съм казал, никога е било никога. Примерно, наистина мога да кажа, че никой няма виж мен в тези лицемерни ситуации, които обяснихме преди малко. И наистина не мисля, че някой ще ме види в формална връзка. Може да ме види и в отворена връзка, в полигамна връзка, но в формална, клиширана, консервативна връзка. И не говоря тук от към изневери. Аз не бих имал проблем да не изневерявам. Но не искам брак, не искам деца. И това е нещо друго, което много хора не разбират. Аз искам да имам правото да сключа брак и да имам деца. Защото okay. заслужавам да имам това право като човек, който внася същите данъци като всички останали хора. Ако няма да имам същите права, нека да не ми взимат и от данъците. Доста по-добре ще съм финансово. Тук си абсолютно прав. Но не искам, дори като получа тези права, не искам да ги упражнявам. Така че дори да съм във връзка, няма да бъде формално. Със сигурност. Но не се виждам и в неформално. Връзките не са моето нещо, наистина. Имал съм много силни истории, които за шок на много хора са продължали 2-3 часа, но са останали отпечатък за цял живот. Колко време са ти продължавали, колко най-много време са ти продължавали някакви взаимоотношения? Не ти говоря дали само секс, отворена, полигамна връзка? Ами има едно момче, с което от 8 години се виждаме. 8 но години. През огромни паузи. Но за да отговоря искрено на въпроса ти е той. Над 8 години се виждаме, обаче може да минат и 6 месеца между някои виждания. Може да мине една седмица, може да мине един месец. Липсва ли ти в този период или по-скоро? Не, дори не се сещам за него. Много кефиш, колко си откровен. Симпатичен ми е, той го знае, затова и продължават отношенията. Но не си мисля за него, дори не си честим рождените дни. Някой бил ли си влюбен? Не. Не по начина, по който според мен ти си била. Да. Имал съм увличания.
Увлечение, да. Влюбване, не. Ти тук имаш... Аз даже не знам какво кажа. Аз съм много различен от маста. Кажа. Изключително различен си. Примерно имал съм много силни емоции. Да. Сега бях... Най-хубавият му момент тази година, то беше цяла седмица момент. Беше 7 дни изкарах в Париж. Да. Беше ми много голяма мечта. И за разлика от повечето мечти, защото има мечти, които те или те разочароват, или обикновено ти изпълват очакванията. Да. При мен бяха надминати очакванията. Преизпълнени. Да, да. Бяха 7 от най-хубавите дни в целия ми живот. И в тези 7 дни имах между 3 часа и половина изкарах с чернокош мъж да. На име Али. Не е много хубаво име, но всичко друго в него беше хубаво. И просто е клиширано име, не, нямам друго предвид. Mm-hmm. Малко смешно. Но извън името му, всичко друго му беше 10 от 10 и мога да кажа, че тия 3 часа и половина с него до ден днешен ме топлят като се сетя. 3 часа и половина? Вие хора, какво правите, бе? Много неща не беше. 3 часа и половина, аз... С него имаше гушкане. Ето там е имало лека, имаше. Лека но любов. Но това е нещо, което явно някои от нас умеят. Ние... Ако ни беше гледала ти в тия 3 часа и половина, щеше да решиш, че си влюбена. Остави сега еротика, вулгарност и сексуални неща. Щеше да решиш, че сме влюбени. Ние не се познахме преди това и никога не сме се тесни след това. Тоест сега в момента не поддържате никакъв контакт. Никакъв начин. Да. Никакъв. Кое е най-извратеното нещо, което си правил? За мен секса нищо не е извратено. За мен е секса не е за гнусливи хора. Ето, едно клише, с което това съм съгласен. Това е клише и истина така. Съгласен съм. Аз почти нямам табуто в секс. Има ли нещо обаче, което никога не би направил? Да. Единствено нещата, които така се наричат в сексуалната култура, скрат. Предполагам, ти знаеш какво сетих е. Сетих се, да. Току-що го визуализирах. Да, аз също не бих. Него а BDSM, не такива... Правил съм BDSM. Да. Ама, правил ти ли да си доминираш, ти ли? Ти да си доминира. Мен да ме доминира. Да. Бой? Да. Да, определено. Това ли е нещо, ма, което не те бой. Да, да, сега хората да не си представят. Не, има момчета и момичета, които обичат бой. Няма нищо срано в това. Аз не обичам чак бой. Да. Обичам да има удари, но да са част от играта, а не да е само бой. Също съм фенка на тия реалти. Ти хубаво. Примерно аз като една жена обичам да усещам силата на мъжа и може би по този начин. Да, според мен жените не обичате реално да ви доминират от разговорите ми с вас. Обичате да има някое друго шамарче, някое друго стисване, ама да е в рамките на... да не изпитате много голяма нормално, болка. Нормално, да. Просто го каза, да усетите силата на мъжа и до там. Докато аз обичам да си изпитвам болка, но пак не да пускам кръв. Някои хора обичат и кръв изпитва да пускат. Ли си прага на болка по време на секс? Да, да. Припадал ли си? Не. Не, не сте стигнал там. Значи но, още не но си. Точно много харесвам душене. Да. И съм стигал много... Там съм стигал до много големи крайности. За бой не, но за душене да, но не съм припадал. А ти душал ли си? Не. Не е твоето нещо. Не, не е моето нещо. Задавам ти 3 въпроса. След тези 3 въпроса ти може да ми зададеш един въпрос. Това го давам на всеки един мой гост. Знам. С коя известна личност би правил секс? С Александър Скарсгард. С коя известна личност би имал семейство? Мисля, нито една. С нито една? Нито една. Категорично не искам да имам семейство по този начин. С коя известна личност никой не би седнал на една маса? С политиците от Възраждане. Добре, аз няма да го коментирам, защото ще ми кажа, че е политическо предаване. Не дей. Кажи, ти имаш ли въпрос към мен? Да, въпросът ми към теб е... Покрай този скандал, който избухна тогава с оралната любов, как ти се умя, аз за себе си знам, че също бих се справил и знам как бих го направил, може би, но искам да чуя как ти си го направил, заради това, което каза ти по-рано, да помогнем на други хора, които може някога да се оказа подобна ситуация. Не е нужно да е толкова публична, може да е в училищна среда, но пак би била много тежка за определени хора. Как ти се умя да се изправиш, да продължиш с гордо вдигната глава и всъщност да извлечеш максимум от тази ситуация и в последствие да я ползваш като твои дивиденти. Това беше момента, в който аз те харесах. Не крия, че преди това не те харесах, имах по-грешно мнение за теб. Бях останал с твоята повърхностност и примерно преди тези ситуации, преди да почна те следа вече в по-голяма дълбочина, тогава съм казал някакви негативи към теб, които не са били някакви дълбоки. Примерно не те харесвам, дразниш ме, такива неща. Защото може хора, които не гледат, да кажат, ето и той го е правил. Ето аз не крия, че съм го правил и това беше въпрос, който си бях наумил още преди да дойда. Правя го преди това и след това те преоткрих. И вече видях, че си много повече от това, което аз самия съм мислил. Защото тогава се видя твоята сила като жена и твоята сила като човек. Как го направи?
Да ти кажа честно, благодаря ти, че си искрен, че ми го казваш, защото ти си ми го казал и преди. И преди аз съм ти го казал, но да го кажа пред камера, и... за да няма хора, които да решат, че има лицемерие, няма лицемерие. Искам да ти кажа, че аз съм в един свят, в който има много готини хора около мен, обаче има и хора, които много лицемеричат, и затова ти благодаря. Как се умях? Да ти кажа честно, първите няколко дена ми беше много трудно. Имало съм моменти, където не искам да излизам. Обадих се на майка ми тогава и споделих какво се е случило и почнах хора на психолог. Не е странно да се хора на психолог. Не, не. Искам да апелирам всички, които имат проблеми и се чувстват не окей със себе си, да го правят. Просто тук искам да вметна нещо. Важно е обаче да намерите добър специалист. Точно, защото така. Не всички психолози в България заслужават да бъдат наричани така. Не искам да влизам в детайли. Аз не съм имал случаи, но хора покрай мен да. Идете. Много е права Ивка, но и се убедете, че е добър. Да, трябва да се проучи задължително и да има... Аз, между другото, винаги съм мислила, че най-добрата реклама от уста на уста. И в случая се доверих точно на такъв специалист, за което му благодаря. Отнеми доста време да приема, че съм го направила. Не го считам като грешка. Не. Защото аз след това се събрах и показах малко повече от себе си. В началото аз бях много различен образ. И бях различен образ, защото в училище бях свикнала да бъда шут. Бях свикнала да бъда... Точно като така те възприемах. Да. Като шут. Да, но в момента вече, преди, имайки малко по-широката аудитория, мога да си позволя да говоря нещата, които реално ме вълнуват. И се радвам, че нали, минимално чрез това успях да достигна. Ама абсолютно е така. Да го казах, ти го привърна накрая в дивиденд и точно тогава истински си казах, ева на тази маска. Благодаря ти. Така успяха. Имах паника так и след това. Но това са неща, които мисля, че доста хора имат. И до ден днешен, между другото... Аз не съм имал, между другото, но звучи много страшно. Неприятно е. До ден днешен ми се случва, когато работя в дискотеката, ако има много хора около мене, да изпитвам лек дискомфорт. Така че искам да кажа на всички хора, които хейтат и пишат лоши коментари, да знаят, че винаги има един реален човек, който седи за този профил и да си помислят. Това. Да, аз друго бих им казал, има карма, аз съм атеист, нямам вярвания в някакви божества, но вярвам в кармата и в целия ми живот съм я виждал, така че внимавайте. Благодаря ти за този разговор. За мен беше удоволствие. За мен също. Нямам търпение хората вече да го видят. Последвайте ни. Оставям всички твои социални мрежи. TikTok, Instagram, долу в линка, за да може да го последвате. Diamond Boy, Иво ми беше на гости. Аз съм Ивка Бебе. Обичайте се. Бъдете готини с хората около вас и ще ви се случват готини неща. Чао!